Включихте ли се телевизорите? Вече сме в час. Здравейте! Живейте и песничка ми спейте. Аз съм Готини Ники, най-голямата поп-звезда на планетата Мелмак. А това са моите извънредни новини. Тандрата, цахаца, опа, така. Индро спра. Журналист от Нью Йорк Таймс. Журналист от Нью Йорк. Нью Йорк. Журналист от Нью Йорк Таймс беше шокиран от родния еротичен дует Азис и Остат. Журналистът критикува родните певици, извинете певци, че са олицетворение на кича. Олицетворение на кича, е това трябва да го запомня. Когато по-късно рапърът Остата коментира статията, казва, че това не е вярно. Рапърът е един весел, симпатичен човек. Азис е един весел ром, изпълнен с задни мисли. Мау, мау. Задни мисли. И я вижте, снимайте каква хубава мравка по папката ми тичка. Я си ходи по тревицата. Няма да четеш текста ми, скъпа. Десислава... Момент. Добре, извинявай, с такъв заряд се плоснах. Десислава се превърна в поредната българска звезда, която влезе в MTV. Десислава нахълтала в коридорите на MTV, погледала се, не видяла нищо интересно и излязла от MTV. Ах, тая Десислава е толкова сексапилна и симпатична и такива големи бомби върти. Чакай да ми мине. Японски учен направи изследване върху нами работа. Японски учен реши да изследва въздействието. Абе, това да въздействаш на хората е страхотно. Японски учен реши да изследва въздействието на водата върху музиката на Стоян Илица. След дълги и неуморни изследвания, ученът стигнал до заключението, че Стоян Илица хич не се влияят от водата, но от българската ракия да. Извинявай, хрипове. Аз съм извънземното Ники и пак сме след междучасието, а вие сте с извънредните ми новини. Добре, най-накрая в България. Най-накрая в България направихме нещо уникално. Роден еротичен салам, пълен с хормони и феромони. Ще кажа на мама. За да се уверят, че действа, създателите на новата Виагра го изпробвали върху девствен дядо. След като осъществил полов контакт, повлиян от местния деликатес, на въпроса кое е най-важното в секса, дядото отговорил, че за повечето мъже е да почнат, но за всички козички е да свършат. Тук съм на тревичката, където пасе е моята козичката. Сдоко-сдоко ще влезем надълбоко в турбофолка. Това е като експозе за това, като представи за това. В интервю прясно излезли от затвора бивш турбофолк певец Кондио, обясни, че в затвора е бачкал в автосервис. Шкуркал китосвал коли старато на всеки ден. И за това новият му хич ще бъде... Доко-доко-доко, аз съм автомонтьор. Доко-доко-доко, имам си шофьор. А, каква хубава естрада. На такава естрада никога не съм пял. Тук има тревичка, закозичка и бозичка. Доко-доко-доко, от затвора излизам. Доко-доко-доко, и в шоуба завлизам. Аз бях Ники, а това бяха извънредните ми новини. Спете спокойно и сънувайте, еротични козички. От мене, чао!